Ми за мен и четирите гема бяха фантастични, истинска емоция, удоволствие да се играе срещу тук отбор. Отбора на Русия е изграден от много млади момчета, но с изключителни физически и технически качества. Кажи ми с какво ги надиграхме? Ако не се лъжа, малко да знам с контраста сме. Епа 14 аса на Русия с техните гама, не да не. Имаме 14 аса и всичко друго ни е почти еднакво. Смятам, че значи много важна роля е играла духа. Защото не се отказват от един момент, дори при голяма разлика те ни натискат, те от играят добре, не издържахме, което е истинно много така.